Уважаеми дами и господа, днескашната тема ще бъдат статуите, как са разположени, поради какви причини сочат нещо си, или просто така е посочено, във всяка държава е еднакво. Нали така? Скучна тема. Обаче, тъй като съм седнал в градинката около Народното събрание и зад, отзад Народното събрание и църквата... Невски, Александър Невски. Да се сетих на църковните празници, като се бие камбаната, да хвърчат църковни гълъби. Защото почнах да си говоря с гълъбите. Ай бе, сигурността ти с инвестицията, с контрола в космоса. Що някой се погрижи за тези, що никой ще някой локва с продължението. Като се сетих за гълъбите, те явно от хигиена гледна точка с размножението в цяла България, все пак трябва държавата да се погрижи за вакцинацията. Това е ветеринарната медицина. Аз поне съм завършил до 12 клас, но не съм продължил. Сега сетих и за това нещо, но това е една хубава, едно хубаво продължение с различни послания от България. Естествено различни заедно с останалите. Кой съм аз ли? Антони Найденов. Или накратко, аз бях Антони Найденов в този видео репортаж.